Герой, чудовище, освободител или разрушител. Историята на Силванас Уиндранър никога няма да бъде забравена. Куел Талас беше земя на магия, красота и древна сила. Елфите вярваха, че тяхното кралство ще остане вечно. Но на север се надигаше буря. Армия от мъртви вече маршируваше към техните златни гори. Армията на погибелта се движеше безмилостно. Начело стоеше принцът, който вече не беше човек. Артас Менетил. С меча Фростморн в ръката си, той носеше смърт на всяко кралство по пътя си. Следващата му цел беше Куел Талас. Силвана поведе рейнджерите в отчаяна защита. Стрелите им падаха като дъжд върху армията на мъртвите. Но погибелта беше безкрайна. И всяка паднала жертва се превръщаше в нов войник за врага. Накрая Силвана се изправи лице в лице срещу Артас. Тя се бори до последния си дъх, отказвайки да се предаде. Но срещу силата на Фростморн дори най-смелият герой не можеше да устои. Фростморн погълна душата на Силванас. Но Артас не се задоволи само със смъртта й. Той я осъди на съдба по-ужасна от самата смърт. Душата й беше изтръгната от тялото. Силванас се превърна в банши, дух на омраза и болка. И тя беше принудена да служи на своя убиец. Като банши, тя водеше армии от мъртви. Всяка битка я изпълваше с още омраза. Но дълбоко в нея искрата на волята й все още гореше. Когато силата на ледения крал отслабна, Силванас успя да се освободи. И тя се закле във вечна отмъстителност срещу Артас. Силванас събра други освободени немъртви. Те бяха изоставени от света на живите. И така се родиха Форсейкън. В дълбините на Подград Силванас се превърна в кралицата Банши, лидер на Форсейкън и символ на тяхната ярост. За да оцелее, Силванас се присъедини към ордата. Но нейните цели винаги бяха нейни собствени. Целта й беше само една – отмъщение срещу този, който я прокле. Под нейното командване Форсейкън се превърнаха в страховита сила. Герой, жертва, чудовище. Силванас Уиндранър остава една от най-мрачните легенди на Азерот.